Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново на моя канал. Благодаря много за подкрепата и позитивните отзиви. И днес ще направим един разклад, който се нарича "Как се трансформира моята съдба", докато гледаме ритуалите, които пускам. Искам да кажа на всички, които гледате ритуалите, че не бива да гледате един от друг на кой колко бързо му се трансформира всичко, тъй като ритуалите са направени така, че висшата сила работи с всеки индивидуално по безопасен за него начин, тъй като когато се получи прекалено силно начистка, много често човека трябва да бъде на легло. И съответно, когато човек се чисти силно, професионално и така, че да има бързи резултати, както правят обикновено практиците, трябва да си вземат там месец и половина, два, за да не работят с никой, тъй като повечето от състоянията, които се получават, ги докарват до неработоспособност. Тук всичко е дозирано така, че да поддържа всички в работоспособно състояние, да бъде безопасно. Въпросите, които задавате по време на чистките, това са нормални, да има странични ефекти. Тъй като когато излиза негатива класически излиза така, както е влязал, и според това какви магични въздействия е имало, се усеща какво чистите. Много от вас ще сънуват сънища. Сънищата ще са кошмарни. Когато сънувате кошмар, не се страхувайте, защото това показва първо какво чистите и какво си тръгва от живота ви, не е пророческо. Така че всеки лош сън, и както и сънувате различни хора, висшите сили винаги показват на кого, на всеки откъде какво му е дошло и от кого. Съответно е нормално по време на чистките да има болки в глава, световъртеж, да има усещане на различни миризми, стягане на гърди, изтръпване на ръце, крака, както и състояние на агресия и на различни такива емоционални състояния. Решила съм да направя едно специално видео, да си поговорим за видовете негатив и също така, когато излиза съответния негатив, човек по самите признаци може да знае какво са му правили и какво точно чисти. Но това ще го направя в друго видео, а сега ще започнем и ще видим как нашата съдба се трансформира. Някои хора казват, че не усещат промяна, докато гледат чистките. В разговора с мен и провеждане на диагностика обикновено виждам, че промяна има, но тя започва отвътре. И обикновено този, който се притеснява и казва, че не вижда промяна, е концентриран в крайна точка, например да чака любим човек да се върне или някаква друга крайна цел. И когато човек е съсредоточен върху това, което няма, не вижда какво се случва в него, тъй като обикновено промяната започва винаги първо отвътре. И това е как човек става по-спокоен, по-весел, как се отваря творчество, как хората започват да се отнасят по-добре към него и много други такива дребни детайли, които са важни за ежедневното щастие. Така, сега да продължим как се трансформира нашата съдба. На първо място се възстановява щастливата матрица на съдбата. Това е когато се завръщат всички блага, които са отнети, всички права, отварят се хоризонтите, възстановяват всички сектори на живота на човека. Тъй като всеки един човек е една вселена, една държава и вътре в тази вселена има право да присъства само той, висшите сили, и неговото колело на живота тук се върти с всичките аспекти. Така че възстановяването е започнало много добре и в момента живота ще се променя по много приятен начин. Ще се появят нови възможности, нови хоризонти, ще има нови приятни запознанства,
някои хора ще бъдат примахнати от живота ви, някои вижте си ли ще ги примахнат, които са зловредни за вас, негативни и разрушителни, а други сами вие ще започнете да ги избягвате. Това са нови хоризонти, нови перспективи и щастливи запознанства, щастлива любов и сбъдване на мечти. Също така, в момента вие се подготвяте да станете на господар на собствената си съдба, тъй като кой е мага? Магът е човек, който владее съдбата си и думата маг идва от думата магу, т.е. човек, който може всичко. И това е много хубава комбинация, когато до самия свят се пада и мага, затова от ден на ден ще ставате все по-осъзнати, ще променяте много гледни точки, ще добивате емоционална свобода, ще се отварят нови възможности, ще ви се сбъдват мечтите, като вие самите ще защитавате много по-добре своите лични граници. Да видим така, дали не се вижда по-добре. Така. Също така, чистката е тръгнала много добре, тъй като на негатива във вашия живот е предизвикана много силна разруха. Всичко негативно и лошо си заминава. Това е много добре, тъй като много от хората, които гледат това видео, имат професионална направия от професионалисти, т.е. поръчково негативно въздействие. И тази карта е много хубава. Също така ви се възстановява щастливата съдба, която имате, щастливата звезда, която се полага на всеки един от нас. И вижте сили, когато ни изпраща тук на земята, те искат ние да сме щастливи. И това е сигнал, че предстои щастие. Искам също така да кажа на тези, които за първи път попадат на това видео и относно разкладите за тези, които не разбират, това не са обикновени гледанки, това се нарича квантов разклад. Какво представлява квантовия разклад? Квантовия разклад е общ, но същевременно е за всеки един от вас индивидуално, тъй като Слънцето грее за всички, но за всеки грее по различен начин. И съответно не е толкова важно да слушате аз какво казвам, а да гледате картинките. Звуците, от които някои се дразнят, съм ги приложила, защото българин има изключително критическо мислене, което се развива стандартно в училище. Същевременно, за съжаление, сме живели прекалено дълго лошо и когато човек, който е свикнал да е зле, примирил се, че е зле и не вярва, че ще бъде добре, му казваш, че ще се случи нещо хубаво. Той казва дано, ама надали, или това, което чуваме е прекалено хубаво, за да бъде истина. И по този начин се получава емоционален и психически енергиен блокаж и не може да се сбъднат нещата, които чува. Не позволява просто Вселената да си свърши работата. И затова аз използвам различни техники, с които да отклонявам това критично мислене. И когато критичното мислене, когато човек е заед да се дразни, че музиката го дразни или там някакви други похвати, че аз как говоря или как повтарям някои неща, това е за да може да се примахнат точно тези пазачи на критичното мислене и да може да влезе положителната енергия в човека. Затова, който много го дразни, трябва да знае, че има критично мислене. Също така, вие преминавате през много стабилна трансформация. При някой ще бъде много тежка тази трансформация, при други ще бъде по-лека. На мен принципно, когато ми се пада подобна трансформация по време на чистки, преживявам по-сериозни емоционални сътресения. Примерно, други мои близки, които се чистят от по-старото поколение, те на физически план ги преживяват, като различни такива настинки,
може да се появи гадене, повръщане, разстройство и различни други подобни физически дискомфорти, които не бива да ви плашат, те отминават, но психическите явления също са важни, тъй като се рушат такива структури, матрици, убеждения на човека, които досега са го държали в безопасност, тъй като съзнанието умее да изгражда структури, които му гарантират някаква безопасност. И това е, интересното, че човек може да живее зле, но в тази и да е нещастен, но в същото време в тази среда се чувства в безопасност, тъй като е свикнал, може да оцелява и да се ориентира. И затова, когато човек прави квантов скок, а това е трансформация за квантов скок, се получава един такъв много силен слив и някои хора могат да се чувстват объркани, като депресия да ги удари, като страх, панически атаки могат да се получат, но това да не ви плаши, тъй като всичко ще се нормализира. Напълно обнуляване и ново начало в живота предстои, където вие няма да сте вече същите хора, ще бъдете много по-позитивни, ще бъдете много по-спокойни, уравновесени, ще се отварят различни нови възможности, а също така и когато се падне тази карта, означава, че ще се възвръщат загубени блага, т.е. и бивши партньори ще започнат да се връщат. Това е едно от най-готините явления, защото можеш да си погалиш егото и да си възстановиш самочувствието. Когато наистина са те оценили, също така предстои възстановяване на социалните сфери, намиране на работа, някои хора ще сменят работа, други ще получат повишение и също така в обществото наистина започват нови възможности, нови хора да се появяват добронамерени, услужливи. Тази карта символизира, че от тук нататък ще ви съпътства повече късмет, ще бъдете много добре защитени и винаги в точния момент ще се намират правилните хора, които да ви помагат. Това също символизира създаване на семейство, раждане на деца, сбъдване на мечти. Много от вас чистят програмата Отшелник или различните венци на безбрачие и тук се казва, че се иска още мъничко, защото някои от венците на безбрачие са родови и съответно колкото е по-старо въздействието, колкото е по-професионално, толкова по-бавно се случва. Но хубавата новина е, че ви казват още малко и се заминава. И съответно тук ще има справедливост и закона ще си свърши работата. Така че всеки, който ви е навредил на любовните отношения, разделил ви е с партньор от неговия партньор, използвал е магични средства, тук се наказват всякакви съперници, които целенасочено са дошли и са унищожили вашето семейство, както се наказват и други странични хора, които са навредили на вашето щастие. Така че не се страхувайте. Вижте си ли казват, че врага ще бъде наказан, а за вас ще има справедливост. Никой няма право да изказва мнение на друг човек с кой да бъде и съответно няма право да разделя влюбени. Затова Вселената е направила така, това го правя като обращение към майките, че когато вие не обичате и не харесвате партньора на вашето дете, още по-силно започва детето да иска да бъде с този партньор. И също така, когато вие прекалено много го харесвате и настоявате да бъде с конкретен партньор, съответно детето започва да не го иска. Затова е много важно родителите да се абстрахират от личния живот на децата си, да им се доверят, защото всяка душа сама избрала уроците, които има да научи, кармичните партньори, с които има нужда да се срещне, и всичко това е свързано с еволюцията на душата си. И както родителя от прекалено голяма доброта, от прекомерно голяма любов, понеже е страдал, се старае всячески да предпази детето си от същите страдания, които самия той е изпитал, но това е грешно и създава конфликти между децата. Ако искате да сте в хармония с
своите деца, както и с всички околни, трябва да се спазват личните граници и да се уважава личния избор на хората, тъй като на всеки му се дава точно толкова, колкото сам наистина може да понесе. Сега ще влезем в детството и ще изцелим малко детски травми, защото обикновено там са всички подводни камъчета и много често по време на чистки резултата се забавя, защото човек има различни блокажи, които пречат за по-бързата промяна в живота. И за това съм се приготвила с много интересни неща, които ще се постарая почти всеки ден да пускам нови видеа, за да може по-бързичко да напреднем. Като тези новите видеа няма да бъдат на принципа на ритуалите и ще бъде достатъчно да се гледат еднократно. А който реши, ще ги гледа и повече пъти. Като сте били малки, много често са ви обезценявали и са ви казвали че прекалено сте малки, за да знаете, прекалено сте, за да не изказвате своето мнение. Например, яйцето не учи кокошката. Какво знаеш ти за живота? Много често са обезценявали вашите знания и са ви обиждали и вие сега в днешно време изпитвате трудност да демонстрирате своите знания, да изказвате своето мнение. Винаги имате стрес, че ще ви разкритикуват или ще ви оценят ниско. Много ви е липсвало, когато вашите родители не са ви помагали достатъчно, тъй като повечето от старото поколение смята, че децата не бива много да се лигавят, трябва да се прегръщат докато спят и да ги учиш да бъдат самостоятелни. Ще има тук два варианта на изцеление. При някои деца родителите са нямали време за тях, нито да им помагат, нито да се занимават с тях и те са се чувствали самотни, отхвърлени, а при други тук е прекалено голямо опекунство, когато детето се дразни, че родителя непрекъснато му диша във врата. Много от вас са били травмирани от недостойно поведение на възрастен човек, който е ключов в своето детство, който има вредни навици. Ключовите хора в съзнанието на детето са родителите, баби, дядовци, роднини, както и такива хора, които са приятелски семейства и детето примерно уважава и респектира възрастния човек. Това ви е травмирало също. Много често са ви казвали да млъкнете и не са ви давали да се изкажете. И затова имате блокажи в гърлената чакра. Много от вас са били прекалено рано отбити, или майката е нямала кърма, или са хранени на изкуствено хранене, тъй като бебето, когато случи, то се успокоява и съответно по новите изследвания е установено, че детето трябва да се кърми минимум 6 месеца и ако може дори година и половина. Може да изглежда шокиращо, но за да бъде здрава психиката, имунната система на съответното дете, в много държави, включително и в Русия, където съм раждала аз, раждах по различна система и бебето още когато се роди, трябваше да изсучи коластрата, както правят примерно на агънцата и на козичките. Но това са такива важни неща и мой син, например, съм го кърмила до година и половина по руска система. Тези, които са отбити прекалено рано, са имали проблеми още от малки, като трудно отказване от бибирона, смукане на палци, гризане на ногти, гризане на кожички, смукане на коса или гризане на джуки, на устни или буски. И в възрастни, в зрели времена това прираства в нервно хранене, тютюнепушене, защото когато човек е нервен и запали цигара, то това успокоява смукателния рефлекс, който не е наситен в човека. Изобщо не са обръщали внимание на вашите чувства
и не са ви обръщали внимание, когато сте обидени, много често са постъпвали несправедливо спрямо вас, не са ви защитавали, или ако сте имали конфликти с други деца, много често са ви карали да се извинявате, когато не сте прави, примерно в името на мира, или примерно сте имали проблеми в училище, оплаквате се от деца, а родителите не се намесват, когато сте били тормозени, защото са смятали, че между деца не бива да се намесват, или сте имали проблеми с учители, а родителите са смятали, че учителите, например, винаги са прави, а децата не. Имате проблеми с търпението, тъй като сте били малки, са ви водили много често там, където е било скучно с възрастните, като чакане на дълги опашки, някои са ги водили на гостите, където е нямало деца и е било много скучно, както и някои деца са ходили с родителите си на работа и затова в ден днешен имате проблеми с търпението, не може да чакате по опашки, изнервяте се, мразите административни дейности да извършвате и класически нямате търпение нещата да се случат, искате всичко сега и веднага да се случи. Много са ви се карали за чистотата, както и за избора на приятелчета. И имало няма да играеш с това дете, защо играеш с това дете, и както и прекалено си мърляв, виж примерно там другото дете какво е чистичко, а ти колко си изцапан. Нарочно говоря в род, който е неопределен или по-скоро мъжки, защото говоря като човек, тъй като разклада не е вече само за жени, както преди го правих, а има и мъже, затова разклада е подходящ и за мъже и за жени. Обичате изключително много празниците. Много често са ви отказвали да ви дават неща, които са можели да ви дадат, и класически може би не са ви ги давали, за да не се разлигавите и да не знаете прекалено много. И в днешно време вие не сте научени да получавате, или ако са правили нещо за вас, после са ви го изкарвали през носа, и затова на вас ви е много трудно да искате услуги, да молите някой за помощ, и класически сте в матрицата и сам воина е воин. Вече може да получавате, като сте били малки, публично са ви унижили. Или в детската градина, мен лично ето така са ме качвали на столчето, децата са ми наобикаляли, са обяснявали как съм лошо дете и как не трябва така да правя. При някой може да се е случило в училище. Аз имам още една такава ситуация, в която публично съм се излагала, и това беше когато нашето училище имаше една викторина. И аз не си бях разбрала правилно нещата, които трябва да науча. Бях научила други неща и съответно при теглянето на билетчетата ми се паднаха теми, които не знаех, а са били за мен, и съответно ми вдигнаха мен. Аз там се изложих при цялото училище, че нищо не зная, и мен се провали самия отбор и после всички ми бяха и сърдити на това отгоре. Когато човек е преживял подобно нещо, изпада в перфекционизъм и много жестоко съди своите грешки. И има черно-бяло мислене и не се захваща да прави нещо, каквото и да било, ако не е сигурен, че ще го свърши перфектно. Много деца са обичали музиката и различните изкуства и са ходили на уроци, били сте изключително весело и забавно дете, обичали сте целия свят и сте обичали много да си играете. Имате претенции към баща си, че не ви е обърнал нужното внимание. При някои деца това е прекомерна любов към баща си, и когато бащата или майката прекалят с любовта, особено за момичетата се отнася, когато бащата прикали, а за момчетата майката, се получава така, че детето непрекъснато се старае да оправдава надеждите на родителя си, се страхува да не го разочарова. И това много ограничава живота. Имали сте доста конфликти с майка си, спорове, били сте неразбрани, преживели сте болест, с която са ви дупчили много с инжекции, и тук е голямата клопка, защото когато на детето му причиняват класически болка, после какво правят? На мама мина,
ето ти спринцовчица, ето ти бомбонче, шоколадче, гушкане, целуване и съответно мозъка какво прави? Регистрира, че когато на човека му причиняват болка, го обичат и на зрели години човек влиза в отношения с партньор, който му причинява болка, той не може да определи своите граници на търпимост и класически излиза от тези отношения, когато вече е съсипан и прекалено много е натърпял, тъй като свързва любовта с болката и смята, че това е нормално да се отнасят лошо с него. Ще направя видеа за физическото, емоционалното и другото насилие, за да възстановяваме своите лични граници, както и ритуал. Имате също и при някой ще се изрази така светли и прекрасни спомени с майката от различни почивки, когато са се изкарвали чудесно, а при други това е липсата на време на майката, както и на бащата, за игри и за приятно провеждане на време. Вие сте импровизатор и човек на творчеството и още от малки сте обичали много изненадите, импровизациите. Обичали сте снежните човеци, игрите, както и възрастен човек да помага при направата на такова нещо. Били сте поспаланковци и е хубаво и до ден днешен да се научите да почивате, тъй като класическият проблем на детето, което спи много, е, че родителите или близките започват да му повтарят, че е мързеливо, че нищо не прави, че много спи и съответно във възрастни години, в зрели години, човек има проблеми с това, че не умее да почива, има работохолизъм или когато нищо не прави, се чувства виновен. Правили сте много били, за да привличате внимание. Било ви е страх от тъмното или някой ви е плашил в тъмното. Обичали сте да правите такива неща, като цопане в локви, скачане в шума и в сняг. Хубаво е в днешно време отново да съхраните детето във вас и да правите различни такива неща. Аз още да си призная, ходя на люлките да се люлям, гледам детски, чета приказки, правя си там цигански колелета, скачам в локвите. Въобще живот трябва да е наслаждение. Били сте много весело дете, обичали сте да се забавлявате, да се смеете, шегички. Връщаме това състояние обратно при вас. Какви ключови емоции ви пречат днес да бъдете щастлив човек? Всичко, което казваме, изчезва и влизате в състояние на изцеление. След съответния клип, който гледате, може да не се почувствате много добре, тъй като всичките ни изживени емоции започват да излизат и започват и различни спомени. Твърдост. Тук има неосъзната емоция, ще видим какво е. Тъй като мозъка има способността да капсулова различни спомени и човек забравя различни неща. Дозирала съм го така, че дискомфорт, който може да получите, да бъде малък, така че да може да запазите своята работоспособност. Твърдост. Били сте жертва на различни на лошо отношение, на жестоко и на лошо отношение от страна на други хора. Някои може да са преживели травма като физическо нападение, обир или уплах, когато някой е бил жесток. Да, някой ви е оплашил, някои от вас са били подложени на много лошо отношение вкъщи, на крясъци, когато на нормален тон не се е разговаряло, роднините също са си карали помежду си, по вас много са крещяли, както и на улицата някой ви е изплашил, външен човек. И това до някъде блокира вашия успех. Това е стабилен блокаж и сега го лекуваме, тъй като вече всичко е песен. На някои от хората тук са им забранили да правят това, което искат, хоби, спорт, и са ги отклонили от пътя. Затова, когато сме вече осъзнати, е хубаво отново да правим нещата, които обичаме. Например, да пеем, да рисуваме.
и да не си поставяме никакви ограничения. Забравили сте такива много тежки неща, които са ви се случвали, когато някой ви е удрял или ви е причинявал много голяма болка. Това са спомени, които са капсуловани, и това блокира вашия път, изпитвате страх пред неизвестното и затова имате нужда да планирате абсолютно всяка стъпка в своя живот. И това ви блокира и парите. И също така сте преживели някаква травма, в която са ви се подиграли, са ви накарали да изглеждате смешен. Да обичате в личен живот. Има блокаж при жените. Много от вас са преживели нечия смърт на близък човек, на майка или на баща, или на любим човек. И това ви е създало доста голям блокаж и е било бич. При някои се разиграва така, че много строго са ви възпитавали относно сексуалния живот и външност. Това е типично за старото поколение, което когато се критикува външния вид на човека, ако има повече от един партньор и прочие. Някои имат травма при първи сексуален контакт или когато са се усъмнявали, примерно, в тях са ги водили по доктори и са преживели някакви унижения, както и в къщи е имал много високи изисквания относно и критики относно морала на човека. Много от вас са преживели голямо разочарование в личен план, в любовта и тотално вече не вярват в своята любов, в бъдещето. Някои са преживели сексуално насилие или уплах, опити за изнасилване, някои може да са имали изнасилване, при някои може да е било блудство и това блокира успеха ви в любовта и в интимния живот. Това означава, когато се пада подобно нещо, означава, че не приемате себе си и своята голота, имате проблеми при събличането пред партньор по време на интимност и когато се занимавате с интим и с интимна близост, вие се гледате като отстрани, не можете да се отпуснете и много ви е важно да мислите как изглеждате в очите на своя партньор и ви е страх някой да не ви обиди, да не ви каже нещо, че нещо с вас не е наред. И това също идва и от лошо отношение, неправилно отношение на възрастното поколение към интимния живот, тъй като за старото поколение това, например, е табу. Не умеете да получавате комплименти, тъй като прекалено много от вас са ви внушавали, че трябва да сте скромни, че или много са ви обиждали или не сте получавали комплименти, затова не можете да се чувствате добре, когато ви правят комплименти, става ви странно, а някои пък имат нужда непрекъснато да получават комплименти, утвърждение на външния си вид, защото са преживели много забележки и унижения относно него. Също така имате лошия навик да работите, да вършите чужда работа и чужди задължения и да работите повече отколкото трябва. И в интимния живот не умеете да получавате, умеете само да се раздавате. Също така не умеете да прекъсвате връзки с хора, които ви влияят зле, тъй като непрекъснато вярвате, че може да ги промените, че те могат да се променят или да се оправят. И за това сте много снисходителни към обкръжението, към приятели, към близки, прекалено сте добри. Били сте станали, това е убеждението, когато ви е страх да бъдете весели и щастливи. И това е убеждението, когато казват, стига си се смяла да не плачеш, после прекалено е хубаво, прекалено хубаво не е на хубаво, както си говорихме за тези блокажи. Както и някои може и
да са ги секвали много лошо, да не са им давали да се смеят, стига си смял, изглеждаш смешен, или това е също и забрана за изразяване на емоции. Някой ги е страх, че ако изглеждат смешни или весели, или покажат себе си такива каквито са, никой няма да ги обича и ще ги оставят. Това е неприемане в къщи, когато детето му се е налагало непрекъснато да угажда на своите родители и имате проблеми за това, че непрекъснато трябва да се стараете да изглеждате по определен начин в обществото, за да не станете смешни и не може да повярвате, че някой би ви обичал просто така. Много строго са ви наказвали и са ви критикували, когато сте правили някакви грешки. За съжаление, тук в България класически не критикуват постъпката на детето, а поставят диагнози, като критикуват самата личност. Нали, тъпа ли си, смотана ли си, кашкавалени ръце, блонд такъв и прочее. И оттам вие сте се капсуловали с една защитна обвивка и не умеете да изживявате своите емоции. И не умеете да бъдете себе си, тъй като ви е страх да не ви унижат, да ни направят нещо, да не ви кажат нещо и сте много чувствителни към критиката. Давам ви пример какво означава човек да има чувствителност към критиката. Например, аз съм ви шеф и ви давам да направите един проект. Вие ми връщате проекта и аз съобщавам, работила си или работил си перфектно, нямам забележки, но си работил бавно, искам другия път да свърши този проект вместо за 5 дена, за 3 дена, 5 ми е много. Вие няма да чуете, че сте работили перфектно и че сте супер, а ще чуете само, че сте работили бавно и съответно ще изпаднете в шок. Както и имате глобализация, когато на черногледство, и катастрофизация, когато непрекъснато очаквате да ви се случват лоши неща и изпитвате стрес, че нещо лошо ще се случи, имате такива негативни очаквания, а не позитивни. В личен план от какво се освобождавате? Освобождавате се от състезанието, когато трябва да се борите и да доказвате, че има защо да ви обичат. Възстановява се щастливото ви семейство, матрицата на щастливото ви семейство. Минавате в израстване и започвате да проумявате как може да бъдете свободни, че никой на никой не принадлежи и всеки е учител един на друг. И когато срещаме другите хора, просто ги срещаме, за да извлечем нужното и това е опит. Освобождаваме се от такива материални спорове, както от нуждата в къщи, кой е лидера с партньора. Като скандали, такива тежки кармични отношения изчезват от нашия живот, които са просто за страдание. И с тези партньори, с които примерно ни е пречила кармата, родови обременености, блокажи и неправилни убеждения и негативни програми, ние ще се оправим с тях, ще се научим да спазваме личната граница на партньора, да не навлизаме в личното пространство един на друг, да бъдем свободни и нашето щастие да не зависи от това имаме или нямаме партньор. Ще се научим да изказваме своите чувства и своето мнение. Ще можем да се забавляваме, при някой от нас ще се появи нова страст, при тези, която е угаснала, ще се появи желание за запознанства, за живот, ще се възради страстта между партньорите, които отдавна са заедно, защото ще започнат да правят различни нови неща, ще се забавляват, ще се изчистите от програмите на своята майка и от болката на своята майка. Тук при тези, които си търсят партньор, ще си намерят много хубава и страстна връзка. И момичетата и момчетата ще се освободят от майка си, мамини. За жените няма да срещат повече мамини синчета, а момчетата ще успеят да имат здрави отношения от майка си, да бъдат независими. При мъжете ще се изяви, че няма да имат лоша тъща, при жените лоша свекърва и
самите жени също ще се освободят от своята майка, от нейната болка. Ще престанете да се чувствате притиснати от околните, че не сте такава, каквато трябва да бъдете. Общественото мнение ще спре да ви вълнува. Ще спрете да се чувствате като на състезание с другите хора, че нямате време, че не сте живели. Всичко, което не сте изживели, ще поискате отново да го изживеете. Възстановява се рода, силните и здрави корени на рода. Спирате да спорите с близките и да делите това, което не знаете какво делите по-скоро. Кой е крив, кой е прав, това се възстановява. Възстановяват се правилните отношения между поколенията, когато има разбирателство, прошка и щастливи и хармонични отношения. А също така и неправилните понятия, длъжен, на никой с нищо не сте длъжен, всичко се прави от любов и добро сърце, а не защото си длъжен, а защото искаш и можеш. Възстановяват се много таланти, връзката с висшия аз се възстановява се личния живот на всички, да имат щастлива любов и семейство и да получат съответния пръстен, освобождавате се от манипулатори в живота си, както и вие се освобождавате от нуждата да манипулирате, тъй като когато човек манипулира, той просто манипулира от страх, че няма да бъде прият или да получи това, което иска. Спирате да жертвате себе си и своите мечти заради партньор и получавате здрави лични граници. И как се променя матрицата на вашата съдба от тук нататък? Как се трансформира? Това са ключовите проблеми. Когато жертвате себе си за партньора, това е когато имате любовна връзка и партньора стане центъра на вашата вселена и вие забравяте за абсолютно всичко. Тогава се обезличавате и спирате да живеете и класически партньора спира да ви цени. Така, какво ще ви кажат висшите сили? До сега много сте страдали, били сте в безизходица, преживяли сте много мъка и тъга, но това вече е минало. Преживели сте много предателства и още не можете да се възстановите от ударите в гърба. Тези удари в гърба са били в всички аспекти, в работа, в личен живот. Били сте с партньори, които не знаят какво искат и са разбили тотално вашата психика, но какво се случва? Висшите сили казват, че ви предстои сватба. При някой ще се разиграе така, че партньор, който дълго време не е знаел какво иска или сте били разделени с него, ще се завърне, тъй като осъзнал, че по-добър човек от вас няма, по-добър вариант от него няма. Затова не е страшно да загубим партньор. Има случаи на хора, които са били разделени няколко години. Партньора, който не ги оценил, е ходил, гледал и накрая се връща на колене. Винаги се връщат на колене тези, които са отказали да извърват своя кармичен път и да си научат уроците. Въпросът е дали вие ги искате тези, които са се върнали прекалено късно. А тук нас не интересува това, че за нас ще има щастие. Влизаме в период, в който ще имаме щастие. Като цяло в матрицата на съдбата има такова щастие. Минаваме на нов етап в живота. Това са райските порти. Любов, здраве, щастие, късмет, сбъднати мечти. Това са заслужени награди, защото ние сме били ранени и сме страдали. Висшите сили ще ни възмездят и ни очакват много хубави моменти. Много са били сами, прикарали са много дълго време сами, нямали са партньори, страдали са за партньор, който го няма. Някои имат страх, чувството, че са били изоставени и са самички на този свят. Не сте. След като сте попаднали на този разклад, висшите сили са знали, че ще го гледат и това послание е лично за вас и ви казват: обичам ви, обичам те, ви казват, и съм винаги до теб. Това е Твореца, а вие никога не сте сами, тъй като имате много наставници, пазители, хранители. И страха от самота е, че ще останете сам, ви казва, че не е истински, ще има такъв човек. Предстои ви още от сега прекрасно лято, прекрасен етап от живота ви. Това, което сте преживели, е било мъка, страдание, тежък и тъмен период от вашия живот приключи. Да, страдали сте, много са страдали от нещастна любов, от предателство
и от лошо отношение на хора, от неудачи в бизнеса, в финансите, във всички сфери и аспекти, но вижте какво се пада. Ето е светлината и вижте сили ви показват пътя, така че ви очаква успех. Вие сега преминавате през период, който е преходен, подготвяте се за нови неща, някой иска да ви каже, че съжалява за нещо, кой е това? Това сте вие самите, вашия висш аз, тъй като висшия аз сам си определя пътя и ние, когато сме в това състояние, тук много често не го разбираме защо иска да направи различни неща, но нашия висш аз, той е душата, същността, не го интересува какво е добро и кое е зло, той се ръководи от принципа на опита и от еволюцията. Така че много от нас тук са слязли с голямата кошница, трябва много неща да си платят, да си научат, да си поправят, за да израснат. И виж, аз казва, съжалявам, че те прикарах през ада, но сега ни очаква радост, лекота и всичко ще ни върви. Това ни е записано по съдба. Нашите акаши, нашата съдба се принаписва и нас ни очаква от тук нататък всичко да ни върви по ноти, да ни се сбъдват мечтите, да бъде с лекота. Пътя ни е абсолютно отворен и ни очаква прекрасно партньорство. Това е символа, когато има ново запознанство или възстановяване на лични отношения по нов начин, където жената е цветето, а мъжът е градинаря. И също така, вярвайте на картите, тук много от вас, които ме гледат, също умеят да гледат. И вижте си ли ви казват, че вие ще израснете и ще имате нови клиенти, нови успехи. И ви казват също така, че това не е състезание, тъй като всеки един от вас има договор с хора, на които да помогне и няма нужда да привличате всички, тъй като тези, с които нямате договор, те са тези, които ще разказват, че сте некадърници. По-добре е да имате качество, а не количество. И за всеки един висшите сили са дали парчето баница, което съществува. За другите хора, гледачката, световната гледачка казва, че е време да сте победители и че няма нужда да се състезавате с никой, защото вие сте такива каквито сте и е дошло време да се откажете от това да жертвате себе си за другите, тъй като идеята на Исус Христос е следната, че Той казва, аз вече бях тук, жертвах се и вие няма нужда да го правите. Той синдрома Спасител се освобождава от много от вас и вие няма да имате нужда да изземвате функциите на хората, да ги спасявате и да вършите тяхната работа. Много от вас са преживели загуба на близък човек, който е починал. Тази комбинация показва, че вашия близък е добре. Какво иска да ви каже? Той и някои са загубили дете. Детето казва, че така е било написано, защото това е много тежко, затова избягвам да правя такива. Тук има майчица, която плаче. Загубила е син или дъщеря и къщата им се е почернило. Детето казва, че е добре и че се готви за ново прираждане и ще се върне обратно вкъщи. И че знае, че е направено с много любов и много ви обича. Но така е трябвало да стане и ви освобождава от мъката. Нали, пригръща ви казва да не страдате. И да не изпитвате агресия, че точно това ви се е случило. Тежко е и тежко за преживяване, обаче така е трябвало да стане. И когато вие плачете, и то плаче. И то страда. Но ви казва, че е добре. И един вид, че е при Исус на хубаво място. Някои, ако са получили спонтанен аборт, съобщението е, че ще има ново дете и всичко ще бъде наред. И този път ще бъде сполучливо. А при други, ако човек умре прекалено рано, се завръща. Или като внук, или отново като дете. Така че не се страхувайте. Душата има право 3 пъти да се природи в едно и също семейство. Трябва да се научите
ви манипулират и да не бъдете работохолици, повече да се забавлявате и ви предстои духовно израстване. Майчетите, които са загубили деца, влизат в програмата изцеление, така че да се освободят от тази травма. Това беше. И до нови срещи. Само да довърша, понеже когато има прясно умрели хора, много тежка енергията, и планирах разклада да бъде по-дълъг и да гледаме още неща, но сега ще приключим. И също така за починалия, тъй като успях да обработя информацията, тук става въпрос не само за дете, а и някои от жените са загубили мъж, брат или друг близък човек или сестра. Просто това беше послание да ви кажат, че са добре, да не плачете и да не страдате, тъй като смърт реално не съществува. Това е просто преход в друго измерение и ние реално не живеем тук, а живеем горе, тук слизаме да учим. И когато някой си замине, това означава, че просто е свършил неговия път тук. Ако по някаква причина си е заминал преждевременно, винаги го връщат и доста често се връща човека в същото семейство, но дори да не се върне в същото семейство, това не е раздяла за винаги. Затова наистина влизате в програмата изцеление, вижте сили ще работят с вашата болка и ще успеете да се справите. Много ви обичам и до нови срещи. Чао, чао!